се казвам, занимавам се с автомобилен спорт. Обичам шофирането по принцип. А от колко време се занимавате с това? Ами вече 20 години. Доста време, да. Тоест можете да кажете, че разбирате от автомобили? Надявам се, че разбирам. Карал съм доста автомобили, така мога да преценя качеството на един автомобил. А карали ли сте до сега Форд? Ами, далечната 98-ма, тогава взех за първи път Форд Скот ВРЦ и тогава за първи път си купих и Форд като тренировачен автомобил. Форд се доказа отдавна, че нали, прави добри автомобили. И надявам се и този, който пробва в момента да е такъв. Так, какво е вашето усещане? Как се чувствате в момента в автомобил? И съвсем нормално. Даже ме изненада старт-стоп системата. Така приятно бих казал. Тъй като е нещо ново на пазара, което не във всеки автомобил го има. Това, че се борим и за екология, вече един плюс. Ето, загасна колата. И интересно, че много бързо пали. Само натискаш сенителя и тръгваш, което е много така впечатляващо. Какъв според вас е двигателя? Бензин или дизел? Аз мисля, че бензин. Не съм много сигурен, но поне работи като бензин, ако е някаква нова технология, която все още не знам и предполагам, че е такава. Ей, това гасване направо му убива. Добрия смисъл. Да, много бързо гасна и много бързо пали. Аз мисля, че бензин в автомобила мощност не е... Всъщност да, прав сте, бензинов автомобил. Бензинов ли, да. Каква според вас е мощността на автомобила? Не знам, около стотина коня може би. Или... Горе-долу, 90, 100, 100 и нещо. Чакайте така да изпробвам малко. Да, горе-долу е там. Абсолютно сте прави. 100 коня тази. Колко? 100 ли е? Да. Значи, горе-долу съм оцелен. А добре ли набира? Има ли достатъчно мощност? Да, аз не случайно сега това пробвах и съвсем нормално. А как поема според вас? Нормална кола, в смисъл без никакви проблеми. Може да изпревариш с нея, можеш да реагираш адекватно във всяка ситуация. Без никакъв проблем. Приятно се кара, тиха. Много е тих мотора, аз затова така и по работата усетих, че е бензинов и... Каква е според вас кубатурата на двигателя и колко цилиндъра е? Може би 4, не знам. Има ли... На такъв голям автомобил едва ли са по-малко. Но и като слушам работата, но не съм много сигурен. Всъщност, новия фокус, който вие в момента управлявате е 1-литров EcoBoost с 100 конски сили и 3 цилиндра. Как ви ми малко... Явно технологията са напреднали доста, за да може от 1000 кубика да си скарат 100 коня. Доста така... Притеснява ли ви това, че е 3 цилиндра и само 100 кони върви по този начин? Не, аз съм изненадан, че е 3 цилиндра, тъй като не очаквам в такъв голям автомобил да сложа 3 цилиндра. Но по нищо не усещам, че така управлявам автомобил с 3 цилиндра. Може би за това, защото е все пак 100 коня. 100 коня, знаете, че доскоро можеха да си го позволят само коли 1.6, 1.8, и така нататък, сега от 1000 кубика и то с 3 цилиндра, доста изненадващо. Но приятно изненадващо. Абсолютно, сред този автомобил се предлага както с 100, така и 125 коня. Пак 3 цилиндра? Да, 3 цилиндра. 125 коня? Да. И разхода му варира между 4, 8 и 5. Среден разход. Бензин? Да, бензин. Браво, много интересно. Явно нещата напредват доста бързо и... Все пак, каква е цялостната ви оценка за новия фокус? Първо, ме впечатли външния вид, тъй като така доста добър дизайн. Вътре също ми допада много. Постарали са се съвсем
съвременни, модерни уреди за управление, мултифункционален волан с доста неща. Това беше първото впечатление, което видях, че има и гласови команди, освен круиз контрол и другите неща, управление на телефона и така нататък. И вървенето, мисля, че с тези 3 цилиндъра и 1000 кубика, мисля, че разходът ще е доста приличен. Както виждаме тук, показва 3, 4. Предполагам, че в града ще даде някакъв разход, не знам, 5-6 на 100, а надълго може би по-малко, т.е. извън градско. Всъщност средният разход е между 4 и 8 и 5. Обаче, това аз не мога да повярвам, че 3 цилиндра тази кола. Интересно как си извадили 100 конски сили от това нещо. Дори 125. Това па да не говорим, да не? Усещате ли конете на... Да, усещам ги аз. И преди малко споменах, че въобще не мога да предположа, че с така малка кубатура, нали, толкова коне, усеща се определено, че си е 100 конски сили. Аз мога ли да погледна двигателя само за... Много ми е интересно да ги видя тия 3 цилиндъра. То верно е 3 цилиндъра. И вижте, се чува, ама той има турбинка, той затова е толкова 100 коня. Турбинката прави силата. Супер. Окей. Моля да покарам аз малко. Може, да. Окей. Ще видиш.